Лутам се, забуда си ти. Къде да те търся в моите мечти? Кога да те чакам, кажи ми ти. Случайно започна да пишеш ти. И гледам в TikTok, ме гледаш ти. Да пея аз пред твоите очи. И някак си се появи в моите мечти. Дано да си ти бъдещето ми. Кога ли ще дойде края на лятото, за да се видим заедно до август? Ще ми бъде като година. А дойдеш ли ти този месец, ще бъде силна обич и съдба.